Така, здравейте всички, като ме гледате, аз съм Томайчо и създавам 160. Сега ако се чуете, откъде правим толкова работа, това е, защото записах епизод, само че нещо се бъгна и се спря епизода. Или аз съм се начал. Просто е спрял клипа без да иска. Да, спрял съм без да искам клипа и така. И сега много да ни го спра, се надявам да го спра. И ако го кача клипа, нали по-късно, ако нещо съм пропуснал да ползва видеото развито, това е за това. Вау. Някакво друго. What the fuck е, много манират как? Такова. Блъскат като люди. Блъска е толкова и сега като дошла щупа е. Ако манириш. Мирай. И фърнес, тук няма ми трябва да се пак аз имам. В риония пич. Сясто масарал ще правя. Колко съм се идея да се нормално. Ще трябва да се нрада се просто. Май е объркал го жестоко. Ай, чудно това. Да, това трябва да го махам определено. Само се направо си един чук. Мале... Само още две май. Не съм сигурен, но и две. Та там умираш от това. Чувам те само. Героя ти мрънка капут. Паднах в една мина и тук има едни лайняли зомбита. Извини. Дали. О, сега ще идва да блъска. Какво го правя, че? Сриви, какво го правиш? Да го отрепиш? Какво? Да го отрепиш, викам. Аз ще го отрепам. Първо е тази ще отрепам, защото блъскал по-рано и е млада. Младите. После се дадат почести. И бахте, това зомби скача повече от мен, леле. Ах, и това ли трябва да правим? Сега ти хареса какво трябва да правим. Не, това не е много си измисля. Да, за изобщо не е много. Окей, музичката от теория. Но сега съм без музика, справя съм си като не. Помахам. Кой те бъхти, бе? Какво? Кой те бъхти? Никой за сега, прибил го. Типа кой има бъхти. Бро, ще се справя епизода, без да искам само да го справя. Много малко дърво ще ми трябва, бе, бах, че ще запълня. Не малко. 60-70 дърво ще ми стигна. Ще взема две дели тръгвете имам там бой. Това е. О, 200 дърти е това, бе. Леле, отга не съм имал толкова много дърт, много рядко си имам толкова дърт. По принцип имам много дърво или много камък, дърта ми. Просто го забравям. Много рядко имам дърт. Значи това е постижение за мен, 200 дърт. Петнайсет дърво... Ще стане сега. Заполехна. Да се върна, защото нямаме телепорт. 34 дърво, падало ми даде доста, долу ми даде 100.
60 дърво. 60 ще ми стигне. Да, ще трябва да стигне. Или като се замисля, няма стига. Кристияна, ела, очаквата работа в къщичката. Много добре. Ти си господин мужчина. Така се кай, че ще го попади с ти жопа. Аз съм блокчета, комунанти, ти си костюмици. Ще да му пробутам някакви букулци на то. О, Иване. То ще бъде нищо ми прави. Къде е? Ела фиш нещо. Какво да яко взе? Пази са. Абе, ще се прибира баща ти. Няу. Няу. Браво, не ги слагат къде? Ала ти дам това. Аз отивам на пътешествие за честово. Стой, човек! Той е лесно хост на пътешествие, ма не ги е това. Е тя отзади. Само в къща дето е. Нари, аз ще помагам, ари. С кой ти майна, бе? Имаш чуго, ари са прави. Окей, добре, искаш ли ти споделя екран? А човек ми са прави, дадох ти чук, на ти още един. Аз нали ти го фърлих, бе? Оф, верно, аз сега уменям два. Странно. 20 дърво няма стига. Гарант. А не, ще стигна. Това колко е? 92. Това сега колко не стигна. Иване, не мислиш, че време за печка? И долу имам. Къде? Ей! И енгълс имам, и скоро. Аз не била го видях още миналия ти епизод. Коди. То Коди е зло човек, не го пипай. Аз не го пипам, само го докосвам. Само. Да. Ще ме скопаш едно дървета. Отде? Където иде. Просто е нужен. Това е някой топче. Като се замесва къщи, много бързо ги правя някакво яко стана. Добре. Къщи стават някакви разпо. Всичко супер. Цели? В момента копаят такова дърт за ангелския град. Мерси, че ми взе дърво. Няма проблем. Заповядай пак. Бах ти човек, повече не може да се видаш така. Навик, просто бах ти навика. Трябваше хора толкова далеч се едно тръгва. Това просто не е реално. Поне намери един ангелски град на предния свят. Аз ще намеря ангелски град, старе, аз да го търся. Що? Плиз. Защо? Това я знам. Да ги пшувайте. Ми търсите. Аз ще дам кой. Аз ще дам на теб. Ще дам и на тебе, фо. Аз оправих почти всичко. Къщата сам.
Това първо сам ще направиш нещо. Малко по-мисля. Ама като по... Не! Просто трябва да сегни. 24. Стига. Дано. О, стиги. Уху, 4 му остана. Виж колко добре си направи къщичката. Аз се направи, ама не справя. Quick stack. Да бъда 1024. Камъкът ще ми даш. Почва да направя по-за английски. О, аз съм много малко букчета, едва ще ми стигна. Но ми стигна. Те епизод ще е дълги. Тук ми трябваше музиката, мамка му е. Не включи се, Не може, трябва електроимпулс, как се кача пак до тук. Ще ми трябва музиката да разбира кога... Аз намерих ангелски. Намери ли? Намерих. Кой има в честа? Още се учил, сега само го виждам. Ако искаш да ме гледа на карта. Запущам се към него. Не, това е ангелски град, ако не знаете. Много са готини. Има харпи, да, дето има и облаци, какви сте, бе? Леле! Колко злато! Колко... Супер! Супер! Просто страхотни неща. Явно. Какво намери? Какво намери? Балонче да скачам повече. Пак! Убивам! Две харпи ще ме щупа. Те си играят с мен. Тръпи харпи, просто хейт за тях. Мраза ги, не можах да си взема това, малко му. Карай. Какво не можа да се вземеш? Какво не можа да се вземеш? Взех си и балончето, масичката, честа и двете столчета, такива небесни. Иване, да се гледай, харпите дойдоха до земята. Ей! Ще ме щупат. Тъпи харпи. Как ще ми се набудат в къщата, просто ги мраза, не че тъпи те харпи. Скоро трябва да се спалва някой кафеината в цели не знам. Ай! Умри! Малко хелт си, бе, ако ни те прибия на 13 хелт, не мога да прибиеш. А така. Малко грозна ще стане тази къща, ама не съм виновен, няма сланети. Направка, врати, ще го измисля. И сега ще е това. Това, служи. Перфекто! Оно пети! Това е просто перфектно. Престана. Трябва да има някой workbench. Представяш случайно да имаш дърво. Аре толкова събери дърво, плиз. Добре. Поне 100. Не искам много. Що са ти? За морачи. А в ангелския град взели всичко от честа? Да, от честа взех всичко. Голда? Не. Докато си има предвид, не можах да се позима. Оли имам просто, няма смисъл да киркам 2 часа. Поне взели дърво. Много.
Къде си? Ще направи че... Бе, брати. Ще да кача. Ще да кача 4 дяма мица. Нямам крафтинг тейбъл. Долу. Иначе ще... Да. В къщата долу. Харе по-бързо да я правим да свършим епизода. Дай да го ще направя всичко. Да, циганин! Циганин! За кой всеки тут трябва да се играе? Интересно е, прочиства душата. Често много. Аз ще катера да пробвам да направя мисията невъзможна. What the fuck, чупих този чап. Без да съм напът. Едва не пробвам да направя мисията невъзможна. Отивам при Харпи и тя се крия. И да пробвам да обера голда. Който си го намерихме си. Война. Там ли си? Човек, аз намерих голда, сега ще ми го дирect. Иване, бах ти мощния съм. Направих си къщичка. И сега се изнизвам. Да. Мерси за подкрепата. Но аз се чекавам, бре, сега си намеря нещо и ти трябва да дойдеш. Но аз не че ще подкрепа така. Подкрепа. Добре, това ще е за епизода. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Little Mencho. Дайте плюс. Абонирайте се. За канала. Какъв плюс, бе? Тъпа пачка и се абонирайте за него и чао.